Приятели, сега ще ви покажа как да си теглите играта Multi-Hix. На секунда само да ми се отвори мозилата. Така. Опс. Грешка. В Google... Опс. Съжалявам. В Google пишете с главни букви Multi-Hix. Като натиснете, нали, Enter, то ви открива това. Няма да натискате да го поправите, защото ще ви открие друг файл. И отваряте Multi място Hix. Така. И за да си свалите играта, теглите, например, това предпоследното. Правите си регистрация от ето тук. Пишете, например, нали, както ми е сега на мен 12927 кода, за да докажете, че не сте робот. И да сте си направили регистрация, логвате се от ето тук. Аз съм си го направил на български от ето тук. И да, ресвате си гера, аз моят Blade Master съм си го реснал, Булуджи Сумунер още няма рес и моето мъгъл още няма. Има рес, обаче 8, съжалявам. И да, надявам се това да е била полезна информация за вас. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях, както много добре знаете, от VBOX, въпреки че ще го кача в YouTube. Аз съм Суиктор Коро. Може да се абонирате за мен и да следите редовно какви клипове качвам.